Ние работим в свят, ние творим в свят, свят, който се хвали със своите добри неща. И ако ние не познаваме Словото Божие, има опасност за нас да се отчаим, че света предлага на децата ни нещо по-добро, отколкото църквата ни. Света предлага нещо по-добро на татко, отколкото църквата ни. Света предлага нещо по-добро на майка, отколкото църквата ни. Но това не е така. Това е така само за тези, които не познават Словото Божие, не са били докоснати от силата на Святият Божий Дух. Но тези, които познават тази чудна книга, преживели са благословението на Святият Божий Дух, знаят, че всеки съвършен дар идва от Господа. И тази сутрин, възлюблени, когато света е оглашен чрез телевизията, радиото, вестници, списание и всичко го води за една световна олимпиада. И нашият народ е в един траур. Желаят да спра вниманието ви тази сутрин не върху футболната олимпиада, а да спрем вниманието ви върху по-добрата олимпиада и да погледнем чрез Словото Божие, че има една друга олимпиада, която е много по-добра, отколкото футболната олимпиада, отколкото зимната олимпиада. Тези, които се плъзгат с ски, е много по-добра, отколкото олимпиадата на атлетите в света. Ние само ще използваме светската олимпиада като пример да размишляваме върху по-добрата олимпиада. Знае, че има много помежду нас, които биха забранили този ампон да използва подобно заглавие по-добрата олимпиада. Ние сме достатъчно консервативни да кажем, че това е светска мисъл, това е светско учение и ще трябва да браним църквата от подобни разисквания. Когато се спираме тази сутрин да размишляваме върху по-добрата олимпиада, ние ще спрем вниманието ви изключително върху Словото Божие. И нека чуеме какво то ни говори за по-добрата олимпиада. Нека прочетем думите от посланието на апостол Павел до евреите, 12 глава, от стих 1 до стих 4. Следователно и ние, казва апостола, като сме обиколени от такъв облак свидетели, нека отхвърлим всяка тигота и греха, които лесно сплитат, и с устояване нека тичаме на предлежащото пред нас поприще, като гледаме на Исуса, начинателът и усъвършителът на вярата ни, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, като презря срамът и седна надясно от Божият престол. Защото размислете за тогова, който издържа какво с противоречие против себе си от грешните, за да ви не дотегнува и да не ставате малодушни. Не сте се още съпротивили до кръв в борбата си против грехът. Тази сутрин тези думи ще не помогнат ние да размишляваме върху по-добрата олимпиада. Ние, възлюблени, сме наблюдатели на една олимпиада, но ние само ще използваме като преобраз този ден да размишляваме върху една друга олимпиада. Олимпиада, в която ние, когато погледнем на себе си, на нашето семейство, на нашето общество, ще видим, че малки и големи, учени и прости, бедни и богати, всички участват в тази олимпиада. Но ние няма да говорим за светската олимпиада,
за футболната, за зимната или за олимпиадата на атлетите, а ще говорим за духовната олимпиада, в която ние всички, волно или неволно, желаещи или нежелаещи, сме призвани да участваме в тази олимпиада. Не знае вие как гледате на църквата Христова, но тази сутрин, когато ние чрез Словото Божие сравняваме, ние виждаме, че тя е избрана от Бога да участва в тази по-добра олимпиада, да представя Бога на славата и на силите в този свят. Когато размишляваме върху по-добрата олимпиада, на първо място ще спрем мислите ви върху нашата първа главна точка. По-добрата олимпиада, възлюблени, не е светската олимпиада. Чуйте Словото Божие за тази олимпиада, за която Святият Дух е говорил още в началото в ранната църква. Ние четем Словото Божие от Първо Петрово, 4 глава, от стих 3 до стих 4 следните думи. Защото доволно е, казва Святият Дух чрез апостола, миналото време, дето сте живели така, както желаят да живеят езичниците, като сте прекарвали в нечистоти и страсти, в винопийства, в пирование, в опиване и в омразни идолослужения, относно които неща те си чудят и ви хулят, задето не тичате с тях в същата крайност, в същият стадион, на същата писта, наречена пистата на разврата. Когато четем Словото Божие, изказано от апостола, ние виждаме от една страна света да тича, възлюблени, да тича в своята олимпиада, и точно това ние наблюдаваме. Света е в една напредвара. И от друга страна, ние чрез Словото Божие виждаме църквата да участва в своята олимпиада, да тича и да представя царят на царете и Бога на славата. И нека Бог чрез тези слова да отвори очите ни, сърцата и душите ни, да види, че ние не сме простички християни, но ние сме избрани духовни атлети от Бога на силите, да представим Неговото царство на тази планета. Когато се спираме да размишляваме този ден върху по-добрата олимпиада, ние, за да разберем духът на тази олимпиада и нашето задължение в нея, ние непременно трябва да разгледаме светската олимпиада. Тя не е олимпиадата на футболистите, не ни интересува тя. Тя не е олимпиадата на атлетите, не ни интересува тя. Тя е олимпиадата на света, в който ние живеем. И когато погледнем на тази духовна олимпиада, ние на първо място ще видим тичащите в олимпийското поприще на насилието. Днеска света, възлюблени, се е преобърнал на един грамаден, неджаен стадион, както го слушаме в Нью-Йорк, значи гигантски стадион. Но светът, нашето земно кълбо, е преобразено на един такъв покрит стадион, в който ние наблюдаваме на първо място олимпиадата на насилието. Насилието по телевизията, насилието по радиото, насилието по вестниците. Днеска, независимо колко достойно се представя църквата Христова в своята олимпиада на доброто да твори и да прави нещо, няма да бъдете на телевизията, няма да бъдете на радиото, няма да бъдете за добро във вестниците им, но напротив ще бъдете клеветени от тях, както е клеветен нашия отбор от чуждите телевизии, от чуждото радио, от чуждата преса. Дързайте! Ние не участваме в тяхната олимпиада, но в олимпиадата на живият и святият Бог. И нас ни не интересува какво светската телевизия ще каже за нашата олимпиада, как ние тичаме, как ние се представяме.
Нас ни интересува какво небесната телевизия предава тази сутрин за църквата Христова, как участва тя. Когато размишляваме върху светската олимпиада, пред нас е олимпиадата на насилието. Насилие в семейството, насилие в града ни, насилие в селото ни, насилие в влаковите ни, насилие в рейсовете, насилие в отечеството ни, насилие навсякъде. Не само тук, просто ние наблюдаваме духовете в тази олимпиада, които са обладали човечеството, но дързайте, това е само берегът на последното време. Ние не можем да очакваме царят на царете, ако ние не наблюдаваме тази олимпиада на насилието. Кой е изнасилен, кой е убит, кой е разсякан, кой е ограбен, кой е бит до смърт и прочей, и прочей. Но това не е дисциплината само в тази светска олимпиада. Словото Божие спира вниманието ни на второ място върху една друга дисциплина. Иска да не предпази, да не участвате в тази дисциплина. Нито в дисциплината на насилието, нито сега пък в дисциплината на суетата. О, мили в Христа! Градът ни, семейството ни, отечеството ни, светът е превърнат на една олимпиада на суетата. Тичане от София, от Бургас до Цареград, до Атина, до Париж, до Виена, да донисаме какво ли не от тези държави. Само ние да задоволим атлетите на суетата. Връща се една сестра и казва: дали вярваш и не вярваш, само казвам, 2 парченца от тоалета на една жена струват, казва, повече от 1800 лева. Готови сме за този екип на суетата, за 2 парченца ние да дадем 1800 лева. Така ви облаче дяволът днеска със своя екип, възлюблени. Обаче има един, който е готов да те облече, който е готов да те обуе, който е готов да те благослови. Не за 1800 лева, но без пари и без плата. Казва Словото Божие: не се давайте парите. С този тоалет до никъде няма да стигнете. Още като хукнете, ще се препъните и никаква награда няма да получите. Когато размишляваме тази сутрин, възлюблени, върху по-добрата олимпиада, която не е светската олимпиада. Светската олимпиада на първо място има дисциплина на насилието, на второ място дисциплината на суетата, на трето място, казва Словото Божие, дисциплината на материализма. О, всички сме атлети днеска, и то за вдигане не на тежести, а за вдигане на цени. Майстори сме. Всички заслужаваме не бронзови, не сребърни, но златни медали. Как ги вдигаме сутринта едни, на обед други, вечерта трети и прочее, и прочее. Това време България, Бургас, аз го помня, да е бил смирисван на пъпеши и на дини. Сега семейство, висше семейство, лекарка каза: още не сме ги кусали, не сме са конкали с едно пъпещи, което струва 70-80 лева. Кой има мускули да вдигне това малко пъпещи до устата си? Никой, възлюблени. Тази мила майка и тези деца няма да могат, защото днеска България, света е преобърнат на една материалистична олимпиада. Всеки дига, всеки се бори, кой по-бързо да забогатее. Затова Бог спира вниманието ни този ден, вниманието на църквата Христова, че това, което наблюдаваме в Америка или тук, не е олимпиадата, за която да се радваме, но има една друга олимпиада, в която ние всички сме призвани. Затова дързайте, възлюблени, Бог е благоволил чрез нас да изпълни волята. Дали ни обича света или не, дали ни желае света или не, дали ни иска света или не, ние сме в Божият отбор, в Божият тим и сме призвани да тичаме в по-добрата олимпиада.
когато тази сутрин сме се събрали да размишляваме върху по-добрата Олимпиада. След мисълта ни, по-добрата Олимпиада не е Олимпиадата в Нью-Йорк, в Далас, Лос-Анджелес. По-добрата Олимпиада, възлюблени, е небесната Олимпиада. Олимпиадата помежду злото и доброто. Олимпиадата помежду светлината и тъмнината. Олимпиадата помежду правдата и неправдата. И ти и аз днеска ние участваме в един от двата отбора, в един от двата клуба. Дали в клуба на светлината, или в клуба на тъмнината, или в клуба на правдата, или в клуба на неправдата. Ние днеска представяме едно от двете отечества. Отечеството на тъмнината, на неправдата, или отечеството на правдата, на светостта и на истината. Нашата проповед тази сутрин, по-добрата Олимпиада, ще разгледаме чрез нашата втора главна точка. Призивът до участващите в по-добрата Олимпиада. Чуйте, възлюблени, този призив, който Святият Дух направи чрез апостол Павел в ранната църква. Той го е правил през вековете, той го прави и днес към Божиите чада, за да можем да тичаме и то достойно да се представим като участници в по-добрата Олимпиада. За приготовлението на участвуващите в по-добрата Олимпиада четем Словото Божие. Следователно и ние, като сме обиколени от такъв облак свидетели, нека отхвърлим всяка тигота и грях, които лесно ни сплитат, и с устояване нека тичаме на предлежащото пред нас поприще. Да, много от нас искаме да превърнем църквата на манастир. Аз съм първия, който искам да си почивам, нищо да не ме интересува в този свят, да живее един тих и спокоен живот, ако ще къщата на съседа ми да гори. Но Господ ни е казал така, Господ ни е призвал в една прекрасна Олимпиада, в която ние трябва да тичаме. Или да тичаме, или да загубим тази сутрин. На първо място Словото Божие спира вниманието ни върху публиката на по-добрата Олимпиада. Много важно нещо е публиката, възлюбени. И ако нашия отбор беше изблъскван, ако нашия отбор беше третиран, ако нашия отбор психологически не беше победен от другите нации, треньори или тези, които управляват футболния отбор, защото за тях е пари, какво ще спечелят от бедна България? Знаете ли кой издържа тези грамадни международни организации на футбола? Парите идват от Италия, от Германия, от Аржентина, от Англия. Ако спечели малка бедна България, оне ще кажат: ни трябва пари, нямаме. Големите шефови загубват парите и прочее. И се казват: ми сега ще дадем на българите да спечелят, но в Лос-Анджелес имаме само 4000 българи, а имаме повече от 1 милион шведи, които са в Лос-Анджелес. Публиката не интересува нас. Колко фанелки ще предем, колко шапки ще предем, колко панталона ще предем, търговията не интересува. Търговията. Какво представлява България пред Италия? В Италия си продадем търговията отново. Те имат монопола на всяка фанелка, на всяка шапка, на всеки чиф обувки. Тези грамадни организации. И в Италия ще се продадат много повече, отколкото в България. Затова публиката е много важно нещо и трябва да си допусне само този отбор, който може да има прекрасна публика. Но ние няма да гледаме тази сутрин на тая публика в Giant Stadium в Нью-Йорк. Ние ще погледнем на оная публика, за която апостола ни говори. Следователно и ние, които сме обиколени от такъв облак свидетели, оная картина само в Нью-Йорк или в Розбол, Лос-Анджелес, е просто капчица пред оная картина, която е на небето.
обиколени, казва, от облак свидетели. Ангели Господни стоят, серафими, херувими и наблюдават как църквата Христова тича в тази олимпиада, как църквата Христова се представя в тази олимпиада. Нека да знаеме, че ние сме наблюдавани. Аз и ти. Още щом отворим очите си сутринта, какво казваме на съпругата, какво казваме на съпруга, как извикваме на децата да станат, как им извикваме да дойдат на трапезата, как ги изпращаме на работа. Това е нашата олимпиада, възлюблени. Да, този облак от свидетели ни наблюдава как излизаме, кого поздравяваме или въобще не поздравяваме никой по стълбите в асансьора. Този облак от свидетели ни наблюдава в рейса. Той е нашият стадион, където ние представяме Бога в нашата по-добра олимпиада. Да, този облак от свидетели е в канцеларията ни, в градинката ни. Дали ще прескочим да вземем 2 глави лук от чуждите, или грози, или праскови, или череши и всичко. Да, това е нашата олимпиада, която ние участваме и представяме Бога. Нека знаем и помним, да, възлюблени, този облак от свидетели, за да стоим пред Бога и да можем ние да изпълняваме нашето задължение. Когато размишляваме тази сутрин върху призива до участващите в по-добрата олимпиада, обърнете внимание сега на Словото Божие от посланието на апостол Павел до Евреите, стих 1. Нека отхвърлим всяка тъгота и греха, които лесно ни сплитат, и с устояване нека тичаме на предлежащото пред нас поприще. На първо място, тук Бог спира нашето внимание върху призива за приготовлението на участващите в по-добрата олимпиада. Този призив е личен призив. Независимо нашите момчета в Америка какъв треньор имат, независимо какъв капитал стои за тях, ако те лично не се приготвят, до никъде няма да стигнат. Личното приготовление на умът, на сърцето, на душата, на всяка клетка от тяхното тяло. Така е и с църквата Христова, с теб и мен, независимо какъв Бог имаме, какъв капитал имаме, какъв прекрасен треньор, в лицето на Святия Дух ние идваме, който постоянно ни казва: отхвърляйте всяка тигота и греха, които лесно ви сплитат, и с устояване тичайте на предлежащото пред вас поприще. Ако съм нехаен непрежен състезател, от едното ще влезе, в другото ще излезе. И като излезе да представя моята църква, до никъде няма да ви представя, само ще бъде за срам на делото Божие. Помнете личното ни представение, личната ни подготовка е много важна, и дано Бог да ни помогне да разберем, че ние не сме просто православна църква, евангелска или католическа църква, ние сме състезатели в по-добрата олимпиада, да представяме не себе си, не деноминацията си, не църквата си, но да представяме живият и святият Бог, небесното ни гражданство. Когато размишляваме върху призива за приготовлението на участващите в по-добрата олимпиада, след личното приготовление, ние спираме вниманието ви върху приготовлението на пистата на по-добрата олимпиада. Ти можеш да имаш един прекрасен атлет, приготвен, обут, облечен, обаче ако той няма добра писта, добро игрище, няма да може да се представи. И аз благодаря на Бога за изявлението на нашите състезатели. Да, казва, горещо е, но никъде сме нямали такива прекрасни условия на състезание, както тук. Откъде ги изкараха тези игрища, не знае. В Америка няма игрища за европейски футбол, той е американски футбол. Как послаха, какви килими сложиха, какви врати направиха, просто и красота беше за всички състезатели да участват, без да се отрони кълта, без да се отрони тревата. Може да има дъжд,
Абсолютно това не им пречи. И много важно нещо за добрата представа е стадиона, пистата, която ние се приготвяме. За жалост обаче, американците трябваше да приготвят стадионите, а българите да играят тук. Какъвто стадион си приготвиш, каквато писта си приготвиш, на такава ще тичаш, казва Словото Божие. Ние четем в книгата на пророк Исаия 40 глава от стих 31 следните думи. Глас на един, който вика: пригответе в пустинята пътя за Господа, направете в безводното място прав друм на нашия Бог. Да, ние сме призвани този ден да участваме в по-добрата олимпиада. Глас на един. Кой е този един? Нашият Бог, нашият Спасител. Той обръща вниманието ни и казва: пригответе в пустинята пътя за Господа. Много важен е този път, защото по него ние тичаме. По него тичат децата ни, по него тичат младежите ни, по него тичат сакати, по него тичат хромави, по него тичат и добрите. Прав направете пътя на Господа в пустинята. Когато размишляваме върху пътя в пустинята, си спомням, че видях много повече снегореначи, отколкото в Палестина, отколкото в Америка и в Европа. И си казвам, защо пък ли им трябват на тези хора такива грамадни булдозери, заринени на сняг? Тук никога не вали сняг. Ако ви се даде възможност да пътувате от Иерусалим за Кайро, ще разберете. Днеска минаваме, пътя е чист и като се връщаш, дюни, преспи на същия път, не от сняг, а от пясък. Буря след буря. И като грамни бурята снега, точно на пътя е изсипла. И ако тези снегореначи, пясъкореначи не вървят напред да чистят пътя, няма да можеш да се прибереш. Затова и Господ казва: прав направете пътя на Господа в пустинята. Призвал ни е тази сутрин ние да приготвим тази писта, по която да тича църквата, младежите ни, децата ни. Каква писта сме им приготвили на нашите мили. Обиждаме ги, упрекваме, че този набили, онзи ограбили. Ако тичат по дяволската писта, по олимпиадата на насилието, на суетата, на кражбата, на материализма, не очаквайте, че ще се роди друг вид състезател, точно такъв, какъвто днеска ние ще намерим по улиците ни, в нощта ни, в рейсовите ни, в влаковите ни и навсякъде. Когато размишляваме върху призива за приготовлението на участващите в добрата олимпиада, не само Бог спира нашето внимание върху личното приготовление и върху приготовлението на нашия стадион. Дали той е удобен, когато дойде един чужденец, тогава нали сме тогава, и почне да бяга, дали ще се припъни на следващата стъпка, или ще му направим удоволствие да тича, да се радва на Божието благословение. Нека мислим по този въпрос. Възлюблени, от нас зависи дали този стадион ще бъде удобен за по-добрата олимпиада или не. На трето място в приготовлението на участващите в по-добрата олимпиада е психическото им приготовление или целта на тичащите в по-добрата олимпиада. Ние ще трябва да имаме цел. И ако нашите състезатели нямат цел, има голяма опасност те да се вкарат автогол, както ние наблюдавахме поне веднъж да стана объркване, независимо, че треньора разчита на този отбранител. Най-добре трениране, подготвяне, само в едно завъртване, загубва равновесие, загубва дирекцията в живота си и забива топката в собствената си мрежа, и нашата мрежа е напълнена от такива автоголови. Ние обичаме да си ги
вкарваме едни други и после се чудим защо изоставаме. Целта на тичещия по-добрата Олимпиада, четем за негова посланието до Евреите 12 глава стих 2. Като гледаме на Исуса, начинателя и усъвършителя на вярата ни, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, като презря срамът и седна надясно от Божият престол. Като гледаме на Исуса. Това е целта на нашето тичане. Не като гледам на теб, не като ти гледаш на мен, но като гледаме на Исуса. Днес участващите в футбола гледат противниковата врата. Всеки поглед на тези 11 състезателя са насочени в тая малка врата. Всички сили, енергия се насочват до нея. Да, възлюблени, днеска участващите в по-добрата Олимпиада гледат на една друга врата, наречена вратата на живота. Ако тази врата не е пред мен и пред теб, ние загубваме целта. Ще се лутаме наляво, надясно, напред и назад и няма да можем ние да правим стъпките си. Както си спомням, българите, когато беше Олимпиадата в Мексико, бяха докарали и мистер Сенко там, който им казал, че имал илюзията да измества вратата. Като зазили противников съдия, той така го илюзинирал, че отмествал вратата. Отместваш вратата ли? Имаш много здраве, докато ти платят билета до Олимпиадата. И като баба Ванга до никъде не стигаме, когато започнем да уповаваме на тези неща, да не уповаваме на живият и святият и вечният Бог. Когато размишляваме върху целта на тичещият в по-добрата Олимпиада, ще кажем, тичещите не на стадиона в Нью-Йорк или в стадиона в Лос-Анджелес участват в по-добрата Олимпиада, но тичещите на пистата, наречена пистата на живота. Ние четем в Словото Божие от Йоанна 14 глава стих 6 Христос да казва: аз съм пътят, аз съм пистата на по-добрата Олимпиада. И всеки, който тича вън от тази писта, вън от този път, той не се подвизава в по-добрата Олимпиада. Ние на трето място ще спрем вниманието ви тази сутрин върху наградата, възлюблени на участващите в по-добрата Олимпиада. Днес на нашите спортисти, на тези, които участват в Олимпиадата, се обещават много неща. Обещават се много неща на италианските състезатели, ако спечелят. Обещават се много неща на бразилските състезатели, ако спечелят. Обещават се и се обещаха много неща на българските състезатели. По една кола, по един апартамент, ключът на София, като почетни граждани. Обаче Словото Божие тази сутрин спира нашето внимание на участващите в по-добрата Олимпиада, възлюблени, не върху тленните награди. Тази кола утре ще се сблъска или ще я откраднат, ще я загубиш, наградата ще я вземат, този апартамент ще почне да си руши. И прочей, и прочей. Обаче она е награда, която Бог обещава на участващите в по-добрата Олимпиада, е нетленна, казва апостола, и ни призовава ние всички към нея да си стремим. Обърнете внимание сега на характерът на наградата, за която четем в 1 Коринтяни 9 глава от стих 24 до стих 25. Не знаете ли, казва апостола, той говори на една църква, която е атлетична църква, спортисти са. Не му мисли, че ни ускоряваме амбона тази сутрин. Не,
Ако и апостола също не шега, не сте ли чели вестник, не сте ли гледали телевизор, не сте ли запознати с спорта, казва той, че които тичат на игрището, всички тичат, а един получава наградата. Така тичайте, щото да я получите, и всеки гимнастик се въздържа от всичко. Те вършат това, за да получат тленен венец, а ние се въздържаме, ние тичаме, за да получим нетленен венец, който ще носим за цяла вечност. Обърнете внимание, възлюблени, за тази награда апостол Павел го води във 2 Тимотей 4 глава от стих 7 до стих 8. Аз се подвизах в доброто воинствуване, попрището свърших, вярата опазих. От сега нататък за мен се пази венецът, правдата, който Господ, праведният съдия, ще ме въздаде в оне ден, и не само на мен, но и на всички, които са обикнали неговото явление. Тук отново апостола го води за венец. Но време намало ми дали. Имало е венец, който е бил символ на корона, на победа, и ще го сложат на вратът му, друга корона на главата му, и ще засвири химнът на победата. Възлюблени, тази сутрин Бог ни призовава към един друг венец, към една друга корона, към един друг медал, който не само тези момчета получават, но всички, казва, които се трудят, подвизават, тичат в Божието поприще. Сега, когато размишляваме върху наградата на участващите в по-добрата олимпиада, тя ни идва така лесно, ако ние си лежим в нашото манастирче, почиваме се и да очакваме да спечелим наградата. Погледнете ги, казва, как се въздържат от това, за да победят. Какво прави пианиста? Спинка ли си? Или от 4 до 6 до 8 часа трябва да бъде на това пиано. Много от нас казваме, подновява силите ли като орела, само му завиждаме, че лети. Но никой не знае, че орела всеки ден помежду 4 и 6 часа е във въздуха. Никой не го кара, нито майка му, нито татко му, нито баба му, нито дядо му, нито треньора му. От 4 до 6 часа се удоволства. И когато му потрябва тази енергия, тези крила, тази сила, тази младост, той я има. Ако ние стоим като варен картоф на нашия диван и се гледаме телевизията, когато доди времето да литне орела, крилата ги няма и се сгромолясваме на земята. Затова Бог спира нашето внимание върху условието за получаване на наградата от по-добрата олимпиада. Ние ще се възползваме от мъдростта на книгата Притчи 4 глава от стих 5 до стих 9. Ние ще прочетем тези слова 2 пъти. Единият път така, както са записани в Словото Божие, и следващия път ще ги прочетем алегорично така, както трябва да ги разбираме тези слова. Придоби мъдрост, придоби разум, не я забрави, нито се отклонявай от думите на устата ми, не я остави, и тя ще те пази, обичай я и ще те варди. Главното е мъдростта, затова придобивай мъдрост и при всичко, що си придобил, придобивай разум. Въздигай я и тя ще те въздигне. Когато прегърниш, ще те докара слава. Ще положи на главата ти грациозен венец. Ще ти даде славна корона. Сега ние ще прочетем тези думи така, както е духът на самото писание, и ще трябва да ги разбираме. Защото мъдростта без Бога, вън от Бога е нищо. Апостола казва, е бесовска, животинска, но когато в мъдростта ние гледаме Бога, ние имаме Бога, тогава
Тази мъдрост и този Бог ни надарява с грациозен венец и ще ни даде славна корона на участващите в по-добрата Олимпиада. И за това ние четем тези думи така: придобивай Бога, придобивай разумът му, не го забравяй, нито се отклонявай от думите на устата му. Не го оставяй и той ще те пази. Обичай го и ще те варди. Главното е Бог. Затова придобивай Бога. И при всичко, що си придобил, придобивай разумът на Бога. Въздигай го и той ще те въздигне. Когато го прегърниш, ще те докара слава. Ще положи на главата ти грациозен венец, ще те даде славна корона. О, вие, които сте презвани тази сутрин да участвате заедно с мен в по-добрата Олимпиада, нека да прегърнем Бога, да се хвалим за Бога. И независимо, че може да сме малка държава, ще победим с Бога. Всеки, който се хване за велика баба Яга, Ванга ще пропадне. Дети бъта, чухте какво Господ каза: два пъти бити, защото тя ги каза: а който уповава на Бога, ще бъде от Бога благословен. Това са двете бъта. Когато размишляваме върху наградата на участващите в по-добрата Олимпиада, на четвърто място ще спрем вниманието ви върху предупреждението за опасността на участващите в по-добрата Олимпиада. Нека да не си правим илюзии. Това е духовна война. И в тази война, тази Олимпиада, ние наблюдаваме много по-грозни картини от тези на стадионите. Ние четем в 1 Коринтяни 9 глава от стих 27 следните предупредителни слова: но уморявам тялото си и го поробвам, да не би, като съм проповядвал на другите, сам аз да стана неодобрен. Вижте, каква тайна! Не само да гледаме другите как тичат, как ритат, как се представят, да ги критикуваме, но да видя себе си, да познае себе си, възлюблени. Когато размишляваме върху предупреждението за опасността на участващите в по-добрата Олимпиада, в мен Святия Дух вика само едно нещо: бягай, лоте, за душата си. Това е нашата Олимпиада. Не се обръщай, лоте, назад, бягай. Ще загубиш топката пред себе си. Не гледай, лоте, надясно, ще ти вземе някой топката. Не гледай, лоте, назад, наляво се препъниш и паднеш. Бягай, лоте, за душата си и гледай само напред, са предупредителните думи. Предупреждението за опасността на участващите в по-добрата Олимпиада на първо място е предупреждението за опасността да бъдеш съборен или да събориш някой. Това става. Това става. Да бъдеш съборен или да събориш някой. Знаеш какво прави треньорът, реферът, когато един състезател си служи с такива неща? Лесно пада и обича да събарят другите хора. Едно жълто картонче, две жълти картончета, червеното картонче и край вече. Може да си звезда, златен Марадона, бънка и край. Свършва предупреждението за опасността. Да бъдеш съборен, наблюдавай, или да не събодиш някой. Има опасност. На второ място предупреждението и за опасността да бъдеш наранен или да нараниш някой. Има опасност, възлюбление. На трето място предупреждението е за опасността да бъдеш препънат или да препъниш някой. Голяма опасност има. И поради тази опасност ние ще завършим по-добрата Олимпиада с мисълта. Съдията на по-добрата Олимпиада. И тук ще възкликна и ще кажа, че съдията на по-добрата Олимпиада няма да бъде сирийският съдия,
България е малка, не може да сложи нищо в жоба на съдиите, нямат си представа какви подкупи, какви рушовети са дават в тези световни футболни матчове. И още докато видя, нашето момче свирна му марш вънка. И с това може да разстроиш целия отбор. Целият отбор. Аз ви уверявам, че в по-добрата олимпиада, отличен опит ви го казвам, няма да свири и не свири френския съдия, който се отваря очите за етни, че са италианци, а се затваря очите за други, че са българи. Отново, ко ще му дадат бедните българчета? Нищо, миличките, нищо. Ко ще ми дадат? Че имало дуспа? Нека си отиват дуспа да дам. Стига им четвърто място, достатъчно им. Обаче, в нашата олимпиада съм го наблюдавал вече 40 години в това сложение. Свири най-добрият рефер, царят на царете и Господ на господарите, праведният съдия. Той не гледа на кожата ти, той не гледа на образованието ти, той не гледа на възрастта ти, той не гледа нищо. Той гледа само на тичането ти, как ти и аз. Ние си изпълняваме ролята. И като се опита един път да те припъне, аз съм виждал колко хора са били отстранявани. Отстранявани. Тичай, Стефане! Един път ще те припънат жълтото картонче и вънка, червеното картонче и вънка. Дързахите! Ако трябва и вънка да бъде президента ни, и него ще изкара! Ако трябва и кмета ни да бъде вънка, и него ще изкара! Нека църквата му да участва в добрата олимпиада да тичаме! И да не гледаме кой не съска, кой не свирка. Да гледаме небесният съдия, който отсъжда нашата по-добра олимпиада. И тази сутрин ти не си обикновен християнин, обикновена християнка, обикновени младежи. Върху вас е погледа не на жителите на тази планета, върху вас е погледа на цялата вселена. Този облак от свидетели, ангели Господни, херувими, серафими, наблюдават по-добрата олимпиада. Църквата Христова, как тича в това поприще, в което сме призвани от Бога. И какво им казва? Всяка тикота, ти жили ти нещо тази сутрин, не си опитвай. Бог ти е поканил да тичеш тази сутрин, да го представиш твърдей. Защото ни понякога едното дете на рамото ни, другото на другото, глава на главата, пък икономическия багаж, панера празния носим, чудим се като африканката, какво да хвърлим в него, в стомаха ни друго, в сърцето ни друга тяжест и искаме да тичаме, но до никъде. Господ казва: хвъргайте всичко в съблекалнята, оставайте го, приносете на Господа. И нека само екипа, който е определил за нас бялата одежда, с нея да тичаме в неговата слава и сила. Отхвърлете, казва, всяка тигота. Кой няма? Има ли татко да няма тигота тази сутрин? Мама да няма тигота? Децата ни да нямат тигота? Народът ни отхвърляйте. На второ място се обръща към греха и казва: отхвъргайте всеки грях, който ви сплита. Не му позволявай като змия да бъде увит около краката ти и да не можеш да тичаш. Кажи му: в името на Исуса аз съм свободен от тебе. Чрез неговата кръв аз съм измита, готова, негова атлетка, негов атлет да тичам. И нека дойде онова време да качим, както нашият мил брат, съпруга на страданчи. Изразете съболезнованието си после. Пътя свърших, вярата опазих, а сега за мен се паси венецът, короната на Божията слава. И какъв ще бъде онзи миг, когато застанем на Божият пайни стол и чуйме небесният оркестър химн да запее. Химнът
на Божието царство и да дойде ангелът и да положи венецът на врата ти, короната на главата ти и да ти каже: добри и верни слуго, на малкото си бил верен, на много ще те поставя, влез в радостта на господарици. Татко наш, благословен да бъдеш от века и до века. За тази привилегия, Боже, църквата ти да участва в по-добрата олимпиада. И помогни най-напред на мен, о Боже, така да тичам, о Боже, да гледам само на Теб, прицелната точка, вратата на живота, и през нея не само топката да прекарам, но себе си да прекарам, да мина през нея, от Татко Небесни, така да тичам. Помогни на моите брати и сестри, така да тичат, о Боже, всички да минат, Боже, да минат през тази врата в Божията слава и могъщество. Когато се състезаваме с този свят, Боже, помогни ни, Татко, църквата ти да бъде повече от победителка, чрез този, който я подкрепява, води, тренира и благославя. Амин и амин.